спагети, лингуини или все пак ригатони. Изборът на перфектната форма паста може да скара и най-хармоничното домакинство. Затова в следващите минути ще разгледаме предимствата и недостатъците на някои от най-популярните видове макаронени изделия. Едва ли някой ще се заеме да изброи всички видове паста, освен ако не е италианец по рождение и специалист по макароните по призвание. Във всеки случай на Ботуша познават поне 100, ако не и 200. Всеки регион, всеки град и всяко село си има своя фаворит. По стелажите в магазините откриваме обаче все едни и същи. Тънките спагети, обозначени с номера, по-дебелите макарони, но тях по-рядко, фузили, талиатели и пене. Коя от тези форми е най-добрата? Според зависи, би казал някой по-непретенциозен консуматор и би посочил соса като определящ фактор. В това има доза истина, но съществуват и съвсем обективни причини да наречем едната или другата форма по-добра или по-лоша. В Съединените щати, където има едва ли не толкова италианци, колкото и в тяхната родина, специалисти са разработили три критерия, според които определят качеството на пастата. Първо, как попива соса и как го задържа. Второ, практична ли е за ядене? И трето и най-важно, какво е усещаното в устата, когато захапеш един макарон, едно пене или едно фарфале. Ето някои от популярните форми с техните характеристики. Да започнем с макароните. Те са леко извити, не са прекалено дълги, имат дупка в средата, но тя не е достатъчно широка, за да задържа сос. От друга страна стават за заместител на пластмасовите сламки в суров вид, разбира се. Спагетите, клющавите братовчеди на макароните пък, се считат от префинените кулинари за скучни и прекалено гладки, като не позволяват на соса да залепне по тях. За децата обаче те са перфектната занимавка, тъй като могат часове наред да се навиват на видицата и да се правят петна по току-що изпраната блузка. Никога, ама никога не ги чупете преди варене, нищо, че тенджерата ви не ги побира. Помекнат ли от горещата вода, те си намират своето място. Формата пене вероятно е най-подходящата, когато нямате време да правите нещо по-екстравагантно. Сварявате необходимото количество, взимате буркан готов сос и го затопляте според указанията, смесвате двете съставки и ги сервирате в дълбока чиния. Всичко, което сега ви трябва, е една вилица. Пене са къси и кухи, все едно някой е нарязал широки макарони на 2-3 см парчета и то по диагонал, така че се получават два заострени края. Надлъжните набраздявания не са за красота, а служат за по-доброто задържане на соса. Напоследък в супермаркетите все по-често срещам букатини, които представляват нещо средно между тънките спагети и дебелите макарони. Отвън са гладки, отвътре кухи, но тази кухина е толкова малка, че почти не задържа сос. Предимството им е, че при сваряване, разбира се не прекалено дълго, остават алденте, т.е. не се разкашкват и дават усещането в устата, че човек захапва нещо стабилно. Може би сте виждали и фарфале. Приличат на малки папионки, все едно взети от гардероба на Кент, съпруга на Барби. С широките си краища загребват голямо количество сос, а твърдата им среда е подходяща за набождане на вилицата. Много популярни са и лингуините, които приличат на смачкани с точилка спагети. Родом са от Кампания, региона около Неапол. Сравнително голямата им площ позволява кремообразни сосове, освен това се считат за по-ексклюзивни от профанизираните спагети. Все едно поръчваш просеко вместо най-обикновено пенливо вино или купуваш шарен вместо тъмно лилав патладжан. Ако имате малки деца, най-добре гответе фузили. Това са онези спираловидни неща, които попиват и задържат много сос, но не го разпръскват из цялата къща, просто защото са къси и не се влачат между детската устица и чинията. На всичкото отгоре са и много подходящи за вечерята на студент в общежитие. Малко разтопено масло отгоре, солчица и готово. В личната ми класация на първо място слагам талиателе. Онези плоски и широки изделия, които в суров вариант приличат на птиче гнездо. Понасят всякакви сосове, дори песто от буркана. Формата им е перфектното съотношение между ширина, дебелина и дължина. Дъвчат се симпатично, а най-вкусни са със сос болонезе. На всичкото отгоре са и най-лесни за правене, ако решите сами да приготвяте паста. Просто разточвате тестото и го нарязвате на ленти. Оттам идва и името им. На италиански талиаре означава режа.
Разбира се, всеки може да избере тази паста, която най-много му харесва. Надявам се, с краткия очерк да съм ви дал някакви насоки, ако не за готвене вкъщи, то за поръчка в ресторант. Добър апетит!